Какъв бански да избереш, ако стилът ти е драма? Стилът ни се определя от няколко фактора, като основните са скелетната и мускулната ти структура. Момичетата драми са високи, с издължени крайници и остри линии в тялото. Момичетата драма са изключително забележими. Така че няма как банските им да са обикновени. Те ще изберат асиметрични модели или модели с много дълги връзки, които по някакъв интересен начин се увиват около телата им. Бански, който за да облече, ще трябват минимум още двама души. Банските им задължително ще имат някакви интересни елементи. Например, огромни къдри около тях, от които няма да виждат нищо на плажа, но те така или иначе няма какво да гледат. Целият плаж гледат тях. По техните бански може да имат метални елементи, които задължително ще се нагорещят от слънцето, ма на кой му пука? Те ще са впечатляващи, изразителни, царствени. Може да избере огромна шапка, за която и трябва допълнителен шезлонг, на който да я поставя. Или дълго кимоно, което да влачи царствено по пясъка. И с това кимоно тя как да носи джапанги? Ма тя ще избере обувки с платформа, даже с токчета. И какво като затъва в пясъка? Тя ще ходи бавно и грациозно на пръсти. Така ще могат да отгледат всички. Очилата ще са огромни, масивни, с остри детайли, които й придават излъчване като на мафиотска вдовица. Аз съм Йоана, професионален личен стилист, и ако искаш да откриеш кой е твоят стил, прочети под поста.